Ok, fapt scutoarul de părvi. 96, eu și am stat o era secundă prin e poșă. Mi-s când am prea că nou șuză tiu, ce te șo mă prea că bati show to. Nu se spune să fac ce sega. Tu veneam la scopă se poate la. Da mene si plava. Dar cum brătov, rapa e că nu curăți, ne stava. Ni nu trebuie să-și mi-l amirăși, cum că știi că ești un fapt să te dărăpirăși. Dar ce tu s-o că ce tu mă repetirăși, plătențe, ești un mene cu mine o mirăși. Știi să fac pe tău scapi, stii cu cu primă să-și așafi. Ne-am acolo stare, priză-n șerii destii, mă ce tu se ghine, mi spada va crește. Ești un rimă că nu-i chiar și tot ești iau. E mea e pe să te vedrați, zic că tu Слушай, ветра, точка, слушай, твои кракове. Ты слушай, ты кажешь, мой, то и твой, якобы. Не знам, ты не говоря. Писам и братенцы, что вече да споря. Трябва да знаеш, че с моите хора сме спецове. Рапа ти е скъртна, брат, като стари китове. Окей, окей, окей. Всяко има една минута. Окей. Да ме прав да не говориме за тракове. От папсата не съм чувал рапове. Брат ми, мязаш ми на гънцата. Бил си от габрово, ти си бати с кръцата. Слушай сега бе аматьорче. Тръбе ми е рапърче, тето е призорче. На тоя призор ще му обърне на стара компоти. Тук е тая пърша я докара. Ще ме пиеш, няма как се ги пъч, не като на гроба в левия крак. Тук е страна страшен батак, хубата ти е всеки ден, да не патрак. Обираш под деса на НДК, твоите деца ще бъдат брат ми свой по ДНК. Кажи брат, позив ли се багажника на ЦЛК? Кажи ме съм датски на Балкана, аз съм Слави Трифанов, ти си жива рана. Ще ти караме една брестница, за тебе писам на ревия за една брестница. Аз съм като готовника, сложи на тезната ръка часовника. Воу! Искам към финалите, да че обичани повече. Хикс! Хората, които викат за Зарко, не са разпръснати из цялото заведение, са на едно място един до друг. И са от Сандански! Нека видим как протече гласуването и да разберем какъв е резултат. Чайте, Папсата! Хикс, колко съм ги? Аз да хикс? Мисля, че е ясно. Имаме по един рунд и за двамата. Правят още едно преиграване. Окей? Бутник Сем, готови ли сте за финалния рунд на тия батъри за тази вечер? Финалния рунд на. Който беше втори, това рунд е първи. Как ми се искаше на шоу план, за да приключи батъл? Искаме хоумлеса! Последен рунд микстейп финала! Победителя взема 300 лева! И хоумлеса! Лево за всички МС-то! Акасиан! Какво да му кажа на папсата? Ще го оцеля в десетката с хапсата! И са устата ти се пени и ще поемиш селата! Кутилка жеби! Къде си папса? После да бе брат ми как се прави рапса? Да бе брат ми и са ще ти покажа. И на тоя батъл тука брат ми ще те размажа. Писна ми от баба ви е всита. Не те са виждали брат ми на живо. Те се щита!
Fais tout ça de demi, soit le pit sous les corridors. Quand c'est pas élu pour place, on s'est dit que j'ai complé de mes billets, ça vous pousse. J'ai dit que c'est mes chips, on y a du spray. Les anges vont vous voir, ils parlent chez un peu de ah, ça va très vite, ici, les bains. Ça mourait la vieille, ça t'est petit, et les frères ont été nourris, c'est fait. Ça t'est besoin de soupe, ça t'est besoin de vous faire. Ça t'est un fils, ça n'est pas de pop, ça t'est un fils, chez vous, la peur, on t'est un schéma. Ça t'est un peu de vous, mais je vous dis, on vous dit, on vous dit, on vous dit, on vous Последно чаках нещо на артиста на некъде. Не мога да си крива душата, аз съм пак съм Хикс, не знам. Хикс! Хикс! Имаме един глас Хикс. Искаме ви чуя за Зарко. И да ви чуя за Фабцата. Зарко! Фабцата! Съгласни ли сте, че е равен резултат? Да, бе! Какво значи не? Фактата! Зарко! Аз чух повече никой за Зарко толкова. Ти какво мислиш? Фактата! Зарко! Наистина, канти, че е абсолютно равен резултат. Чувам ги от едно място, как викат на едното място и на целият клуб на другото. В смисъл, съжалявам, но това е още едно преиграване в те. Това е. И си кълна, че това е най-обективният резултат на цялото нещо. Кой беше той? Имаш още един друго. Да ви чуя всичкия пак и финала Микстер! Да ви е ясно, ако аз съм Мишо, това е гонца. Нещата ти е да караш Opel Corsa. Беше професия рапа на мастар, кобра точка от утре си на борса. Ще плащат по 4 стихи, да влизам ти като Роналдино, това ти е писта. Ако сте на ринга, аз съм Джошуа, директно градашният ти. Мозък трошама, няма какво да спориме. Вече ми е писна. Мисля да избягам от дискотеката с Криса. Попене, никога не разлисвам риса. Този път май може да ми пиеш. После може да излезеш и да ми свиеш. Да ме почерпи, защото съм те пуснал. Копене, не пропускам от лутва. Бърка па путката на ни извади. Рибе на лутва. Слушай бе, братенце, аз съм ти баща, ти бабо тетенце. Че не чепи ме. Зарко, 60 секунди, всичко е твоето. Аха, 60 секунди, брат ми стига. Фабсата не е прочела една книга. Да не ми се меси, говорим за дуспи, аз скарвам кът меси. Микрофона ще закапе, аз съм млад тигър, като е бапе. Ще падаш на световното, брат ми, и тук е това за тебе е погромното. Често фабсата е в
fati poča se to pa to še mu treba bravurna poča. Paš ti kumenje to pa to tu tvoje konju pogrebenje. Nisi mi na nikotu, zato tu ga saže ti ispe u pelotu. Sako ti će lotu, praje pa da ura pa ma ljubi već svoj totu. Ej žena, še kuva pire, še kutu ka nema, še kuda. Kaži brati ko stana, nešto pregrad na tvojata usta. Mixtape promete novo šu! Добре, сега да гласуваме пасата! Зяка! Имаме един категоричен още веднъж пасата! Зарко! Айде, Зарко! Ако ви позволите, ще излезе да ви фан на двамата ръцете, просто ако съм за другия, хикс, ако вдигна на единия ръката, значи за мен. Ако е на мене! Ево! Пет! Четири!